Здравейте! Отново съм аз с четвъртия епизод на Майнкрафт. Така, трябва да довършим къщата от камъни и щях да изкопая тези. Да видя колко ще ми е нужно да събирам камъни. Така. И ще са доста. После ще си направя и камъни, лопата и кирка. И после ще видим. Чупих си стъклото. Както и да е. Тук трябваше да има още стъкло. Няма, затова ще опека още стъкло. Така. Само едно. Не ми трябва повече. Ще го изчакам да стане готово. 29. 29. Така, оставаме въглищата. Вземаме факлите. Така. Пръста, стъклото го слагаме. Така. И отиваме да копаем. Моята мина. Трябва да събира 29 камък. Скоро ще ми свърши кирката, затова че трябва да си направя нова. От камъни, да, отивам. Ето. Така. Няма пръчки. Такова е положението. Така ще си направя и една лопатка. Също. Така, това е насам. Имам само 3 камъка от 29. Сега така. Скоро ще ги събера. После ще разчистя малко района. 26, 27, 28, 29. И ето събра го. Сега отивам да запълним. Стане хубава къщичка. От камъчета. Нищо, че отгоре ще с пръст. Важното е, че отвътре ще изглежда добре. Така. Ту. Не ми стигна камъка. Ще едно купченце. Ще взема. Така. И готово. На цяло каменно. А сега малко ще прочистя. Тук трябва да се запълни. Тук ще разчистим. И ще запълним там на брега. Тук.
Така. И това си расте. Имам едно камък. И нямам къде да го сложа. Ами, мисля да го сложа тук. Олеле! Гледаме колко са накадрани. Сега ще го правим. Да приберем това. Така. Това. И да го поправим. След малко спирам клипчето. И това беше от мен за днес. Чао!